вече можем да погледнем на запис. Един от белоруските много добри гимнастици. Интересен хват от външната страна на бруста за долно салто. Да, това е Андрей Лиховицки. Да. Долно събърши на 180, въртеж. Още едно долно стойка. Типеот се нарича това прелитане. Упорен кръгом до единия бруст. Хили или по друг начин наречено диамидът напред. Упорен до стойка. И две чупка за отскок с една голяма крачка. О, чисто съчетание.